este o istorie care s-a creat acum, care trebuia făcută mulți ani înainte, dar este o, deci s-a îndreptat o chestie nejustă pentru România. Разбира се, че, че това е много хубаво постижение за България. Шенген не е една ограда по границата. Шенген е доверие. Първо за това, че ние можем да опазим границите на Европейския съюз,